Здравейте, драги зрители! Здравейте, драги зрители! Здрасти, здравейте, както и да е. Нервната ми криза в момента е в криза. Кризата ти е в криза. А всъщност, добре дошли в нашия влог. Нашия Влог! втори. Пишете какво мислите за този влог, който Максим много не участва, между другото. Само сега. Работя, млад човек, работа и работа. Спокойно бе, Бойко Борисов. Между другото, да се разменим, защото аз ще се гримирам докато говорим, понеже след малко съм на работа. И аз. Нямам да уча. Да, въпросът, който ни зададоха за този влог. 177, не 117 коментара. Пъпка. Още една пъпка. Никола Борисова, как би умрял? О, Никола Борисова, сега ще ти отговорим на въпроса. Максим, ти как би умрял? По най-немъчителния начин и не бих искал да го усещам и ако може, живот и здраве, да доживея до 90. Дразни ме още малко и няма да доживееш. Ще иде. Продължаваме. Ще се забавна като на детско погребение, както да е. Максим! Искам да е нещо скандално и драматично. Добре, видял се. Това ще пак ловаш. Не се шпакловам, само малко такова. Да, в днешното видео, което е седмичен влог, всъщност ще видите части от моето ежедневие, защото този умник не снима. Аз снимах. Но сега може да му се насладите. Преди да съм го... Какво щяхме да правим сега? Да снимам. Аз ще уча, не знам тук. Ще разгледаме картите с въпроси на Изи. На Израяка. Звуча като стич. Не, звучиш като идиот. Стиджал. Не, моля да стига. Наблюдавам те, Вазовски. Винаги те наблюдавам. Аз ще отговорим на един или два въпроса от картите на Изи, защото мислим, че това е много готина инициатива, много готина игра, която реално сближава хората. Най-лошият съвет, който си получавал и давал. Най-лошия съвет, който съм получавала е... един път живеем! Те започват всички лоши истории. Да. Пак най-лошия, който съм давала, може би е... съм казала нещо от сорта, нали, споко и това ще мине, да не го мисля толкова с хората, защото реално всеки преживява някакви неща отвътре и ти не знаеш този човек какво всъщност изпитва и по този начин да омаловажиш неговите чувства, може да го накара да се чувства кофти. Но ревърс сега. Много често, понеже съм на такава възраст, в която моите връстници искат да опитват всичко с всеки и имало случаи, в които са ми давали съвет: пробвай, няма какво да ти стане. От тогава стават глупостите. Не съм пробвал, но просто знам. Има странични хора, от които се вижда какво става, както и ти да бута надолу, ако искаш да погресираш, и да бута много надолу, не бъди готин. Готин е да си готин и тренирай, уважай родителите си, уважай сестра си. Постигай някакви цели в живота си и най-вече, за да си готин, например като Карлос Насар, като мене. Къде се сложи при Карлос Насар? Не, Но да, между другото си абсолютно прав. Готино е да учиш, готино е да знаеш, готино е да тренираш. Не е готино. И за тези биячи на улицата, ходете в залите, там достатъчно бой ще ядете, ще давате. Нали? Да. Така. Разкажи сега как мина малко седмицата ти, защото след малко почваме с моя влог. Седмицата ми мина невероятно. Понеделник почивах, не помня какво правих, помня, че бях на тренировка. Вторника отидох на училище, почерпих цялото училище с однобоя, понеже станах първи. Класната ми много се зарадва, в бюджета по химия сме големи приятели и бях като хема. Даже се изкарах петица по химия, ще станам химик. Кажи хубаво. Има ли? Да. Добре, сега. Имахме музика, правихме тест. А той те знаеш колко? Тест по музика. Ноти писахме. Знаеш колко изкарах?
Колко? 4. Това е част от прогреса. Тръст до прогрес. Да, Мой- процес. Мой English is Balkankis. Фу, бе. Много ви благодарим. Сега Максим ще отиде да зададе нашия въпрос на родителите ни. И след това започваме с какво на мен ми се е случило. Аз ще ви разкажа не с думи, а с клипчета. Здравей, приятелю млад. Мамо, ела. Така, задаваха ми въпрос в YouTube. Би искала да умреш? О, много труден въпрос. В съня си. Баща ми. Гледам пак на гълъж. И зрителите имат въпрос. Как би умрял? Смирен. Би искал да умреш. Хубава. Хубава смърт има ли? Те и хумши да плачат. Какво? Какво? Кажи им да. За да имате още такива невероятни отговори, пишете в коментарите, задавайте въпроси, за да има какво да качваме, да имаме някакви идеи, да има някакъв контент, защото нямаме контент, бабаш! Чао! Аз не съм буклук. Прави 5 метрово сърце. Не, наистина има 5 метрово сърце. Въртя поне да си хвана някой сърце. Знаеш какво? Да, това е твое сърце. Работя. Виждам. Вали сняг. Страхотно. Да. Обаче аз 9:30 сутринта сега трябва да рина кола. Тъй. Аз ръцете си не ги чувствам, цялата съм в сняг. Смисъл. Чистих, мокра съм, палтото ми изглежда така и пак нищо не изчистих направо. Но пък след като успешно се намокрих с сняг, имахме дегустация на сладкиши и се надумках като прасе. Много вкусно. Тъй се напрощях със сладко, че ми е лошо, но поне беше много вкусно. И след толкова много сладко, разбира се, отидох на кросфит. Като цяло мога да умра. Задачата била да борим бърпите, аз не съм ги борила. Другия път, да. А, да ги повторя? Не. Мерси. Какво ме да Качвам го, това го качвам. Добре, беше ми доста приятно. Вече се Отпусна ли се? отпуснах се, свалих 3 кг. Денят е вторник, мисля, че. Мислех, че кажеш прекрасен и се притесни. Денят е вторник и ние отново имаме рожден ден. Аз преди на гръмнал бойлера ми се изака. Важното е, че вчера взихме изпита заедно. Да. Коста хейти чака, всички акаме. Аз акам пеперутки. Жените Вярно. Слушай, И тук ми надуха главата с много крещение, но всичко е точно, защото рождения ден беше много забавен. Ивана, какво е новото ти хоби? Продавам кръстени от глина в хотела. Да стартирам отделен бизнес тук на лоби бара. И съм че ето може да има батак, делу. Там, че ще се първи път. Я да видим какво имаме тук. И за къде е? Ти за туалетната и той отгоре за капака. Как сядаш на лицето на Зис? Едно селфи с Зис. Колата си просто се чакаме. Краля. Получих ето тук. Да, между другото това е асансьора. Получих ето това за туалетната за капака и сега ще го сложа, за да може утре сутринта нашите да бъдат изненадани.
Така, Мими, ако трябваше да избереш как да умреш, какво би избрала? Така, скачане от самолет, защото ме е страх от високо и ако скоча ще прихватна и няма да разбера как ще умра. Окей? Не е ли по-добре да умреш съня си? Ами няма да запомня как съм умряла. Пък по новини ще пишат за мен, ти ще плачеш, още някой ще плаче 3 дена и... Влог тайм. Така, ако трябваше да избереш как да умреш, какво би избрала? Бах ти тъпия въпрос. Такъв е. Възможно най-бързо. Не без значение дали ще ме гръмнат, дали... Възможно най-бързо. Те, ако да гръмнат, могат да гръмнат и да... Да ме гръмнат в главата, да ме отрас. Не ми иска да скочи с парашут и да умре от инфаркт. Аз ще почна да скачам, защото И защото не искала в съня си, защото така нямало да запомни как е умрела. Ай, в съня ми може да.